Срещаме се с Димитър и 9-годишната му дъщеря, която тренира фигурно парзаляне на ледената парзалка Славия. В момента обаче съоръжението е затворено за спортисти под 18 години. Затова те поддържат форма с разходки, доколкото е възможно. Трябва да говорим вече за спецификите на спорта, защото тези деца на 18 години се пенсионират. Както фигурното парзаляне, както художествената гимнастика, както най-вероятно и други спортове, те си имат предел на възраст. Спортистите, както лекарите, сестрите, те не се получават за хоп за един месец, нали, да имаме спортист, лекар или сестра. Това е изключително много време. Според треньорите обаче за професионалния спорт пълнолетието е твърда условна граница. Има деца, които са на 13-14, които са си активни състезатели и се готвят за състезания. Дали било тук в страната или извън страната, но те са активни, всеки ден се тренира, имат си система, начин на тренировки. Спрат ли за дори за една седмица, нивото на активен спортист пада много бързо. А ние не сме затворили целия спорт. Ние сме затворили само обектите, където експертите са преценили, че са опасни. Наредбата не засяга парзалките на открито, които работят при спазване на противоепидемичните мерки, но там професионално не може да се тренира. Ние сме ледена парзалка, отворена, която е открита, не е закрит, не е на закрито. За свободно парзаляне не е организиран спорт. Не се провежда тренировки. Парзалката не е предвидена за спортни дейности от сорта на хокей, фигурно парзаляне, шорт-трек и каквото и да било, което е с състезателен или тренировачен характер. Парзалката е свободна. По отношение на парзалките, там важи изискването за дистанцията, важи изискването за отстоянието на хората, създаването на коридори за влизане, излизане. А спортните клубове апелират към здравния министър и щаба. Да позволят децата под 18, които са с цел състезателна тренировъчна дейност, да им бъде позволено дори бройката да падне на 10. Сега на ледените парзалки на закрито могат да тренират само спортистите над 18 години.